Здравейте! Много обичам да отговарям на коментари. Дамата иска да задържа върху напръсканото. Разклащаме добре спрея, да се активира. Напръскаме един път, два пъти, три пъти, примерно. Аз се пръскам между 5 и 8 пъти върху самата коса, за да може да бъде защитена. Не пестим от защита. Трястане на 230 градуса. Загрява е. Минаваме и задържаме. Задържаме. Бавничко е. Да се изпече добре. От това по-бавно. Не мисля, че някой ще си гори така косата. 230 градуса. Ето. Задържаме. Още ще задържа, ако иска. Да види добре. Тук само минавам леко. Без да се задържа. Мисля, че отговорих на въпроса на дамата. Дали защитава и как защитава. Защитата на калянца.